Здравейте хора, ще се бием с играчки. Може ли зомбито? Сега. Бам, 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 бам. Акулата, бам. Ма то дългото е в мене, бе. Това къде е дълго е в мене? Внимавайте с лепенката на цървеня! Внимавайте с нея, там има дупки. И ако го Стигна ли? Добре. Бом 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 бом. Ето пъцел, става бом бом. Но не я пипай. Бом бом. И сега в момента ги няма. Бандини години. Кажете по един брейн род. Бонека амбарабо. Ма дин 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 дун. О дин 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 дун. По-скоро обратното. Дин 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 дун. Ма дин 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 дун. Как? Ма дин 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 дун. О дин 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 дун. Пум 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 пум. Ма дин пум пум пум. Кажете име, което става за котка. Трулимеро. Трулимеро, труличина. Име, което става за котка. Котка. Мачи. Мачи и Феликс. Да. Тан, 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 тан. Име за куче. Карино. Да. Бела. Окей. Дон, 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 дон. Дон, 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 дон. Дон, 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 дон. Как се казва най-добрият ви приятел? Теди. Това ми е едно от старелите. Добре. Не. Кажете едно име на едно цвете. Глухарче. Росмарин. А кажете име на билка. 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 Джинджифил. Не може да направя. Джинджифил. Окей. Бъс. Черен. Бъс.